Ако знаете какво хубаво за мириса. Ще правим пиле с зеленчуци. Първо ще ги задуша. Подправки и така нататък. Ще ги изсипа в тавичка. Ще приготвя бешамелов сос, с който ще ги залея. Отгоре ще поръся с кашкавал и ще ги запека във фурната. Вие ще присъствате на целият този процес, ако ви е интересно. Слагаме лука. 1-2 минутки сега да омекне лука. Ще сложа и чушката. Стига му толкова на лука, слагам чушката, защото те после допълнително ще се готвят във фурната. Стига и толкова на чушката, слагам моркова. Моркова и той хвана топлинката. Слагам гъбите. На този етап започвам да слагам подправките, за да може гъбите да слегнат и да пуснат вода. Така, сол, черен, чубрица. От България си я нося. Чесън и риган. Само месото остана, и след него и доматите. Месото обаче ще го държа само колкото да се запечата. Да видя дали ще пуснат вода гъбите. Ако пуснат вода, ще изчакам да се изпари и слагам пилешкото. Междувременно пускам фурната заедно с тавичката вътре в нея да загрява. Така, те повече вода няма да пускат. Слагам месото. Ще направим междувременно и бешамела, да не чакам после. Едно яйце. 250 мл овесено мляко при яйцето. Една супена лъжица и половина нишесте слагам вътре. Не, ще сложа една супена лъжица с връх. Ей така. Подправки, сол, пепер и индийско орехче. Ще го бъркам 2-3 минутки съвсем леко да се сгъсти. Месото се запечата, слагам доматения сок. И понеже доматите са от консерва, щипка захар. Вкусотийка ще усещам го. Сега като ги събера, те ще им трябва малко време. Може би няма да ги държа повече от 25 минути в фурната, защото всичко е полуготово. Даже бешамела само да заври и спирам котлоните, подреждам в тавата и слагам да се пече. Значи пилешкото го спирам. Сосът завря и започна да се сгъстява. Не сложих овесено мляко, но може да го направите и с прясно мляко. Оп. Не ме разсейвайте, ще стане на бучки. Ето го. Добре, махам и това. Изваждам тавичката. Сега отгоре заливам бешамела. И отгоре ще поръся с кашкавала. Аз слагам 50 грама, но вие сега, ако не броите калории, може да си сложите и 100 грама, ако искате и 150 кашкавал. Айде, слагаме го да се пече. Чакайте да хвърля едно око. Мале, моцарелката отгоре се запече. Не 10, до 5 минути го варя. Даже съвсем малко ще намаля фурната, да може да има поне 20, и колко ще станат? Поне 20 минути, като е седяло вътре, да не остане нещо сурово. Те бяха почти готови нещата, ама за всеки случай. Да. Вадя го. Ау. Това беше рецептата. Дано да ви е харесала.
Хубава вечер ви пожелавам и до скоро виждане!